този видеоклип ще разгледаме настройки на имотите. Първият бутон е държави, области, градове и квартали. В случая можем да дефинираме държавите, с които ще работим. В момента има въведена България като цяло с всички области, градове и села. Като имаме възможност да добавяме и да изтриваме, да деактивираме както държави, така области, градове, села и квартали. От този модул можем успешно да редактираме, да пускаме и да спираме в нашия вебсайт районите, в които имаме предложения. Следващият важен модул в тази секция е видови имоти. В него дефинираме имотите като видове, които използваме в нашия вебсайт. Съответно, едностаен, двустаен, студио, тристаен, многостаен, къща, вила, мезонет. Всички тези типови имоти можем да ги дефинираме от тази секция, като съответно можем да редактираме, да деактивираме. Имаме опция за показване в лявото меню на вебсайта или съответно не показване, ако не е отметната, съответната чекбокс кутийка. Това е относно този модул видови имоти. Естествено, имаме възможност за редактиране на 3 езика на всяко поле. Следващият модул в секцията е видови екстри. Отново имаме същите опции за редактиране на 3 езика, активиране и деактивиране на всяка екстра. Видови особености по същия начин. Имаме възможност да редактираме на български, английски и руски и съответно да активираме или деактивираме тази особеност. Ако желаем да добавим допълнително видови имоти, видови екстри или видови особености, можем да го направим чрез бутона плюс добави особености или екстра в съответната секция.